Гражданското ми име е Веселин Стайков. Но тъй като всеки в света на изкуството ме свързваше с професор Веселин Стайков, осъзнах, че трябва да си избера псевдоним. Така се превърнах в Веско Стайн. За малкото ми име е ясно, а фамилното се появи като комбинация от Стайков и Станимъка, старото име на моя роден Асеновград, и вероятно под влияние на професията ми. В Асеновград съм нещо като наместник на английската корона. Не чак, ама даскал по английски звучи някак обикновено. Понякога споменавам на моите ученици, че след време ще казват: аз при този художник ходих на уроци по английски. Знае ли човек? Може пък и така да стане. Аз вярвам, че мислите имат способността да реализират желания. Брилянтен пример е тази изложба. Мечтал съм я години. И ето, сега съм повече от щастлив, че Анна Дякова ме покани да бъда, така да се каже, коледен художник на галерия Дяков тази година. Вероятно, щастието ми се е отразило и върху картините. Голямата част са с весел разказ и намигване. Зная, че има доста хора, за които рисуването и продаването на картини е нещо като окултно занимание, но когато аз рисувам, се чувствам като дете в Луна парк. Всичко е така притегателно, пък и на бялото платно може абсолютно всичко. С галеристката Анна Дякова решихме да именуваме настоящата изложба успешна, като един вид наричане и за цялата предстояща нова 2025 година. Подредихме тази колекция от 18 платна, книжен каталог, който съпътства настоящата изложба. Разбира се, в страницата на галерия Дяков може да се намери и в електронен вариант, но винаги излъчването на оригинала е различно. Така че заповядайте в галерия Дяков да споделим празничната си нагласа с вас. Ще се радвам, ако сме успели да допринесем за приповдигнатото настроение в тези предколедни дни. Светло Рождество и успешна нова 2025 година желая на всички ценители и приятели на галерия Дяков.